Здравейте хора, аз съм Слави и днес играем Evolution в Mineplex. Дано стана добър ефект. Тук трябва да се биме с хората и да еволюираме после. И да, еволюцията става като се превръщаме в друг моб. Убихаме единия. Убиха ни нас. Добре, няма проблеми. Колкото повече убийства имаме, колкото знам, мисля, че толкова повече еволюираме. Тай има едно яйце, което трябва да го спрем, защото той еволюира. Трябва да видим как да еволюираме и ние, което не знам как става точно, дами и господа. Мисля, че като стоиш на едно място известно време и почваш да еволюираш. Не ставай като удара земята. Както и да е. Ще намерим начин да еволюираме. Те ще се бият. Бият се, аз се намесвам и ги убивам и двамата. И идва някой друг чичко, който иска да ни наби нас. Но аз се обръщам срещу него. Той неочаквано във водата го хващам засада. Бой, той пада от високо. Бой. Той бяга и го убихме, дами и господа. Убихме го. Чувам плейс. Hold, крочето е влюв. What? Чакайте, сега ще еволюираме ли? Какво кроч? Добре, не мога да разбера какво кроч. Така да ще правим, като натисна Shift еволюирам, Да. Трябва да направя малко убийства и ще еволюирам. Правилно сме разбрали, дами и господа. Бой по това! Бой! Трябва да избягам във водата. Имал съм скрити да имам имунитет. Бой по тебе, млади господине. Бой. Еволюираме. Зарежда. Еволюираме. И ставаме Блейз. Нали? Така, в момента сме Блейз. Добре, дами и господа. Съдбата реши да бъдем Блейзове. Чувам паячи. Къде си? Не, това е Крипър. Подпали се, Крипъре. Мади, Крипъре, подпали се и се махни преди да избухнеш. Махни се. Преди да избухнеш се махни. Той умря. Виж ти, той умря. Останахме на сърце и половина. Моля да еволюираме. Не можем, дами и господа. Не можем все още да еволюираме. Отиваме да убиме младият паяк, който допреди малко беше още в пашкулче. Но те са два. Какво става? Те са три. Тук става як бой между паяци и хора и блейзове и крипари и айрон големи. Също, докато са вода, моите сили са безсилни да ги подпаля и те да горят. Затова трябва да... Тявка ли си? Бой. Убихме го. Ще еволюираме, дами и господа. Доро. Какво ще еволюираме? Дай. Паяк! Еволюирахме в паяк! Супер! Давай, пусти ни. Сега сме едно малко паяче. Къде си? Убихме първата си жертва. Много ми хареса как фърнам пайжени с паяка. Айде. Пак мога да еволюираме, затова се махам от това и отивам някъде на спокойствие, където мога да еволюирам. Като например ето тук. И ще еволюираме. Тук. И сега ще бъдем Крипър. Да, дами и господа, ще бъдем Крипър. И какво прави един Крипър? Хвърляме такова. Да експлодират. Ти още не си еволюирал, моето момче. Защо не си еволюирал? Време ти е. Убиха ни. Някой не уби... може и кокошка ли да стана? Добре, мисля, че след Крипъра еволюцията е кокошка. Точно така! Бързо трябва да избягаме да еволюирам някъде.
Дара, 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 дара. Дара, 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 дара. Дара, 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 дара. Не ме безпокой докато се еволюирам. Искаме тук на спокойствие. Дара, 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 дара. Така. Еволюирахме в кокошка или слайм? Слайм. Добре. Добре напредваме. Еволюирахме в слайм. Който общо взето нищо не прави. Кой има цели? Манинка безобидна кокошка, която умря току-що. И трябва да еволюираме. Бързо, бягай. Бързо, на спокойствие бягай. Преди да еволюираме кокошка, някакъв Sky Minecraft ни победи. Няма нищо, дами и господа. Ще изиграем още една игра и да видим дали ще еволюираме или ще спечелим. Аз съм отново тук и да... Това прозвуча малко така. Както да, аз съм отново тук и съм Iron Golem и трябва да видим дали ще еволюираме, дами и господа. Взехме си току-що много демидж. Много. Всички сме Iron Golem от начало и трябва да се биеме преди да еволюираме. Затова бой по тебе. Бой преди да еволюираш. Може да еволюираме. Бягай. Така. Идваме тук, еволюираме на скръщно. Така. И... В момента ще бъдем... Блейз. Аде, пускай ни. Пускай. Добре. Ще убием ето този тук. Ти еволюира. И си колега, еволюира. И си колега, ще умрете, всичките ще умреш. Аз трябва да избягам и да ида някъде на спокойствие да еволюирам, като например тук. Не ме бийте. Трябва да еволюирам. И ще еволюирам ето тук на спокойствие. Нали така? Ще стана ли паяк? Или паяк беше? Да. Ще стана паяк, дами и господа. Пускай ни. Вече сме паячета. И трябва да убиеме поредната си жертва, за да станем отново. Охо, може да еволюираме, дами и господа. Пак може да еволюираме, трябва само да се скриеме. Ето тук ни е нашето първоначално място, където ние обичаме се крием. И ще еволюираме отново. Така. И сега ще станем слайм. Не, крипър. Верно, че крипър трябваше да бъдем. Добре, дами и господа. Продължаваме. Така. Да идем на отсрещният остров и там става едно мини меленце. И ще се сбием с оцелеля. И оцелеля ще ни даде да еволюираме. Нали така? Опа, аз се подпалих без се подпалих, защото съм идиот. Идиот съм, дами и господа, и се подпалих. Паднах в лавата. Това не беше добре. Изобщо даже. И сега няма да може да еволюираме, нали? Но съм на първо място. Погледнете го от тази страна. Няма да еволюираш. Не де да еволюираш. Ей, убихме го, дами и господа. Затова ще дойдем ето тук. На скришни ще еволюираме. Не. Убиха ни. Не. Това не трябва да става. Трябва сега пак да направим кил, за да еволюираме. И да си запазим мястото. Така. И да си запазим таковата на първо място. Трябва да се сбием сега с този трябва да се сбием. Тук къде отиде някакъв човек имаш тук? Може да еволюираме. Не сме направили кил. Не сме направили кил, за да еволюираме, дами и господа. Едно сега ще направим кил, нали? Ще умреш за нашето благо. За нашето благо ще умреш. За нашето благо, за да еволюираме ни. Айде, умрете, дами и господа. Умрете. Не трябва сега да умирам аз. Не те бяха твърде много и ни хванаха в пажина и умряхме. Тази игра е много добра. Ево на това да ти е измислил.
Изключително ме филмира. Мисля, че ви забелязахте как ме филмира. О, какво ме бахте така? Добре, защо пак умираме? Обяснете ми, дами и господа, защо пак умираме и загубихме мястото си? И загубихме титлата си на първо място. Тук видях някой, който можем да го убием едно в едно. Къде си? Чувам Блейз. Те са лесни. Ето го, ето го, ето го, ето го, ето го, ето го, ето го. Падни Флава, падни Флава, падни. Падни, дете са не види, падни, падни, моето чедо, дете са не види. Умри, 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 умри. Така, еволюираме. Бягай, бягай. Бягай, че ми прекъснеш еволюцията и ще щупя малката глава. Крипърска с барут, дете пълно с барут. Не е съкъла с барут. Трябва да се еволюирам на спокойствие, оставете ме на мира. Ето тук до чушките и доматите ще еволюирам. Так, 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 так. Айде, паяк, чакаш ни. По-бързо, превръщай ни. Слайм, да, верно, че слайм. Ей, слаймче. Биха ни докато станем. Но... биха ни все пак. Докато станем слайм. Така, продължаваме с втори рунд. Време да хвана някой. Играта ще започне. Играта започна. Мисля, че виждам първата си жертва, която ще ми даде да еволюирам. Да еволюирам. Да еволюирам. Evolution. Бързо. Някой трябва да умре. Някой трябва да умре. Ти трябва да умреш. Ти трябва да умреш. Ти трябва да умреш. Ти трябва да умреш. Така трябва да еволюираме. Бързо, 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 бързо. Бързо. И ние сме първият еволюирал. И ставаме Блейз. Супер, дами и господа, супер. Хайде, умри, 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 умри. Хайде, изгори си, изгори си, изгори си. Браво, дами и господа. Време е отново да еволюираме. Еволюция, еволюция, еволюция. Еволюираме в Крипър или паяк? Паяк. След това в Крипър. Така. Време е да убиме пак някой. Ето тук се гонят някой. Убихме още един човек. Още един човек, убихме още един човек. Бихме още един човек. Убихме двамата. Еволюираме. Така, без никой да ни прекъсва. Сега ставаме Крипър. Нали? Да. След Крипъра ще станем слайм. Виждате ли? Аз знам. Да изостил съм ги вече. Така. Умри, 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 умри. Ти няма ли да еволюираш? Вие няма да еволюирате, моите приятели? Няма ли да еволюирате? Аха, няма ли да еволюирате в нещо? Защото аз съм на 3 сърца и половина. На 3 да е. И мисля вече да еволюирам в нещо тъй по-голямо. В нещо тъй по-голямо, по-голямо да еволюирам. Нещо по-голямо да еволюирам. Да еволюирам в нещо по-голямо. Като например слайм, че какво ще кажеш? Убиха ни. Няма проблеми. Сега ще ги изнесем. Лошо стана. Има проблеми, между другото, че умряхме. Забавяме се с бая еволюции и Андиан ни води в момента, защото ние се забавихме с нашата еволюция. Тук горе, къде трябва да убиме теб. Бягаме. Джагарон. Не! И ние години. Така. Ей тука. Се еволюира най-добре. Така. Айде, давай. Вече сме слайм. Най-много съм стигал до слайм. Така, живи сме. Бързо. Бой. Обини! Ти, добре ли си? Аз съм слайм. Трябва съм по-силен от Блейз. Така. Те се бият. Трябва да умреш, защото не трябва да еволюираш. Бързо трябва да избягам. Така, дали ще еволюирам без да ни прекъсне някой?
Ще еволюираме без да ни прекъснат. Какво ще станем? Кокошка! Да, станахме кокошки. Ето тук виждаме нещо друго, което не трябва да му дадем да еволюира. Не трябва да му дадем да еволюира. Ще изчакаме да се еволюира на спокойствие, преди да го убием и ние да еволюираме вместо него. То ни уби. То ни уби. Ти ни уби. О, трябва да пазя яйцата. Нали? Нали? Тази кокошка мисля, че е слаба, не знам защо. Ей, не трябва да умирам. Защо умирам? Не трябва да става така. Трябва да съм първи, който ще еволюира. Дами и господа. Трябва да съм първи, който ще еволюира. Първи. Трябва да убим този скрипър. Охо, той има още някой, който... Ама тъпото е, че има много малко сърца, което е лошо. За мен. Охо. Добре. Дали ще еволюираме? Дали ще еволюираме? И сега ще станем? Победихме! Браво, Дадас! Еволюирахме в победител. И така, дами и господа, дано клипчето на Evolution да ви е харесало, защото на мен тази игра много ми хареса и както видяхте се филмирах абсолютно много в нея. Харесайте клипчето, абонирайте, коментирайте, харесайте Facebook страницата и ако искате да ми пишете, да ми кажете нещо, например, ела да играеш на моят Jump Map, или ела да играеш на моята CTM карта, или ела да играеш в моят сервер, ми пишете във Facebook страницата на лично съобщение. Тя ще бъде долу в описанието, можете да харесате и да ми пишете, както казах. Аз бях Супер Слави и до следващия път. Чао, чао!